Вашето устройство се нуждае от ремонт. Предлагаме безплатна диагностика. Без обаждания или пътувания, вземаме директно от вратата ви и връщаме. Преди ремонта изпращаме ценова оферта и продължаваме само с вашето потвърждение. Просто, прозрачно и професионално. Линкът е в описанието. Смяната на мотора на DASA SV23 може да изглежда сложна, но с правилните инструменти и инструкции можете да извършите сами. Следвайте тези стъпки, за да смените мотора безопасно и ефективно. Стъпка 1. Подготовка. Преди да започнете, уверете се, че имате необходимите инструменти – отвертки, нов мотор за DASA SV23, ръкавици и защитни очила. Осигурете си и работно пространство с добро осветление и достатъчно място за работа. Стъпка 2. Разглобяване на вакуума. Изключете DASA SV23 от електрическата мрежа. С помощта на отвертката премахнете винтовете, които държат корпуса на устройството. Бъдете внимателни, за да не повредите щипките или пластмасовите елементи. Стъпка 3. Достъп до мотора. След като отстраните корпуса, внимателно извадете стария мотор. Обърнете внимание на начина, по който е свързан, за да можете да прикрепите новия мотор по същия начин. Стъпка 4. Инсталиране на новия мотор. Поставете новия мотор в корпуса, следвайки стъпките за свързване, които сте запомнили. Уверете се, че всичко е свързано правилно и здраво. Стъпка 5. Сглобяване на устройството. След като новият мотор е на мястото си, сглобете обратно корпуса на DASA SV23, като завиете винтовете, които сте премахнали. Уверете се, че всичко е стабилно и на мястото си. Стъпка 6. Тест на работоспособността. Включете DASA SV23 и проверете дали новият мотор работи правилно. Погледнете за необичайни звуци или вибрации. Ако срещнете проблеми, не се колебайте да се свържете с професионалист. Ние предлагаме безплатна диагностика на вашия DASA, както и услуга за вземане до дома. Просто се обадете на нашия телефон и ние ще ви посетим, за да оценим проблема. Ценова оферта преди ремонта. Преди да започнем ремонта, ще ви предоставим ясна и прозрачна ценова оферта, за да знаете какво да очаквате. Нашият екип е на разположение за всякакви въпроси относно цените и услугите. Смяната на мотора не само, че ще удължи живота на вашия DASA SV23, но и ще подобри неговата производителност. Вашето устройство се нуждае от ремонт. Предлагаме безплатна диагностика. Без обаждания или пътувания, вземаме директно от вратата ви и връщаме. Преди ремонта изпращаме ценова оферта и продължаваме само с вашето потвърждение. Просто, прозрачно и професионално. Линкът е в описанието.